Здравейте! В този филм ще отговорим на въпроса «Защо да отглеждаме високоолейно слънчоглед?». Ще ви представим основните моменти от технологията на отглеждане на високоолейно слънчоглед и ползите от него. Причините са много. Основната е, че получавате премия над цената на линоловия слънчоглед като част от програмата. Гарантирано изкупуване на високоолейновата продукция на пазарна цена от партньорите на Синджента. Трето, имате гаранция за 82% съдържание на олейнова киселина, ако спазвате технологията на Синджента. Четвърто, предлагаме обучение, споделяне и обмяна на опит. Пето, осигуряваме възможност за анализ на олейновата киселина и качеството на продукцията. Технологията не е никак сложна. Еднакви са агроклиматичните нужди, почвените обработки, сеитбата, както и сеитбените норми. Няма разлика и в торенето, а растителната защита е поверена на добре познатите ни гърдоприм, листего, фузилат, също и най-новия фунгицид в слънчоглед Амистар Голд, както и на листният тор Вуксал Бор за по-висока масленост. Относно сеитбата, по възможност осигурете изолация. Желателната изолация, ако хибридите са на Синджента, е 150 метра. Удачно е да се направи и времева изолация. Първо започнете с сеитбата на високоолейнов слънчоглед. При сеитбата трябва да се следи ботушите и кутиите на сеялката да бъдат чисти. При нощни температури под 15 градуса, в периода 40-45 дни след масов цъфтеж, се препоръчва десикация за запазване на олейновата киселина. Ето, че стигнахме до жътвата. За нея трябва да имаме чисти комбайни. Задължително е прибиращата техника да се почиства старателно преди жътва. Събира се първо най-близката зона до линоловия слънчоглед и това зърно не се смесва с останалата част от реколтата. Краищата на полето се женат отделно и се тества съдържание на олейнова киселина с рефрактометър. Ако стойностите са под 82%, зърното се отделя от високоолейновия слънчоглед. Тестването става лесно с рефрактометър и при необходимост със съдействието на представители на Синджента. Транспортът също е важен. Високоолейновия слънчоглед задължително се транспортира отделно от линоловия. Камионите, които се използват за транспорт на високоолейнов слънчоглед, трябва да са добре изчистени преди да се натоварят. Докарали сме зърното до складовите помещения. Те също трябва да са добре почистени. Високоолейновия слънчоглед задължително се складира отделно от линоловия. А сега сигурно ще ви бъде интересно да чуете какво казват някои наши клиенти от пилотната ни програма. С високоолейновия слънчоглед имаме по-добра възвръщаемост на средствата, защото разходите де-факто са същите, а печалбата е по-висока. Затова преминахме изцяло на такъв слънчоглед. Получавам сигурност чрез осигурената 3-годишна премия и гарантираната минимална цена. Това за мен е една иновация в бранша, която много ми харесва. Прибираме в момента високоолейновия слънчоглед. Мисля, че тази година попаднахме на точния хибрид на нашите условия, хибрида Експерто, от което според мен ще поженим близо 400 кг от декар. А премията и това, което ще получим допълнително като заплащане върху основната цена, ще ни гарантира една по-висока печалба. Много ценими консултациите, които получаваме от представителите на Синджента. Определено съм доволна от технологията, от добивите на високоолейновия слънчоглед. Ще продължа да отглеждам и препоръчвам на колегите също да опитат. Аз считам, че поведението на Синджента е изключително коректно, а представянето им в България на тази програма е наистина
пример за иновативност в земеделието, защото напоследък това понятие много се експлоатира, но не винаги е изпълнено със съдържание. В програмата на Синджента за високоолейновите слънчогледи иновативността е доказана по несъмнен начин. Това го разбираме и ние, производителите.